Здравейте! В този видеоурок ще разглеждаме участие на ученик в предмет. Разглеждането и достъпването на предмет става чрез кликване на бутон Предмети, след което от модула Списък с предмети избираме даден предмет. В началната страница се визуализират избраните модули от преподавателя, а в лявата част на прозореца се намира навигационното меню на предмета. Всеки предмет може да има различно по вид навигационно меню и различни по вид модули. За разглеждане на съдържанието в този предмет избираме бутон Съдържание. Визуализират ни се всички уроци за този предмет. Избираме урока Учебен модул Химична връзка. В дясната част на модула виждаме дървовидна структура на качените материали. В този учебен модул имаме прикачен файл, който може да бъде разгледан онлайн. Също така имаме добавено видео от YouTube. Сега, както обещах, Ложен спин на трудния. И третият елемент е задача. Отговора на тази задача може да бъде подаден чрез използването на текстовия редактор или чрез прикачване на файл. След като сме прикачили файл или сме написали отговора в текстовия редактор, избираме бутона Подаване.